Добре дошли в ресторант Море, новото бижу на Варна, където модерният интериор е подчертан от прецизно подбрано осветление дело на Поларис. Екипът ни е с дългогодишен опит в създаването на иновативни, красиви и функционални светлинни решения. Основен акцент тук са висящите полилеи вали, модерни и стилни с олекотена конструкция и корпус от издръжлива смола. Избрали сме ефектния черен цвят, подсилен след кружки Osram Mirror Silver, които създават едновременно уютна и представителна атмосфера. Друг ключов елемент в проекта са плафонierите кимоно с чист закръглен силует и меко дифузирана светлина. Акцент поставяме и на гъвкавото осветително тяло Skyline, което се оразмерява според конкретния проект и се монтира директно върху стените или таваните. Така се създава едно изключително усещане за естетика и лекота в интериора. Една от най-интелигентните системи, които сме използвали в ресторант Море, се нарича Belt. Технология, базирана на текстилен колан, върху който могат да се прикрепят всякакъв вид и размер осветителни тела, използващи ниско безопасно напрежение от 48 волта. Тук сме я приложили в някои зони хоризонтално, а в други вертикално, за да удължим оптически пространството. За подсилване на обемите и архитектурните детайли сме използвали още вградени лунин нет, LED тела Luxi и LED ленти Proton. Цялостното осветление в заведението се димира фазово чрез 3-ак драйвери, които нямат нужда от допълнително и сложно окабеляване. Крайната визия е резултат от внимателен подбор, функционална логика и естетическо усещане. Проект, в който светлината има не само практическа роля, а създава настроение, посока и идентичност. Поларис, защото всяко помещение заслужава собствена светлинна история.